Здравейте, прекрасни и необикновени! За тези, които не ме познават, здравейте, аз се казвам Лина и ми е много приятно да бъдете тук. Обикновено правя видеоклипове на английски език, но специално за кутията Bobs реших да е на български език. За тези, които не знаят, Bobs е абонаментна кутия за книголюбители. Аз обичам да чета още откакто може би бях на 12 години, но това е дълга история, няма да ви отекчавам. Само че покрай университета занемарих литературните си приятели, занемарих като цяло литературата, защото учих нещо, което не харесвах, но това е друга тема на разговор. Както и да е. Знам, че вече сте видяли доста ревюта за августовската кутия на Bobs. Ако трябва да съм честна, бях направила по-рано видеоклип, но не успях да го кача, по грешка го изтрих и изобщо остана за по-късно. Както и да е, исках и аз да си споделя какво има в моята кутия и да кажа мнението си. Макар че вече всички знаят, че кутиите ни горе-долу се покриват. Първо, цялата опаковка на кутията е една много слънчева. Идва с тази жълта слънчева. Това слънчево жълто. Просто е прекрасно. Точно като за лятото. Какво да го говорим? Всички трябва да сме получили тази чанта с оригинална, как да го кажа, мотивираща щампа и цитат. Приказките карат децата да заспят, а възрастните да се събудят. Много, много умна мисъл, между другото. Следващият артикул е тази любителска гривна за Summer Book Club. Направи ми впечатление, че повечето хора, които са я поръчали, поне в ревютата, са получили жълта гривна. Аз имам оранжева и много се радвам, много си я харесвам. Една моя приятелка днес специално ми каза, че много пастваше с таблета ми. Той беше един такъв коралов, но както и да е. След това си имаме един... Чакайте да го прочита по-точно. Дизайнерски плакат от kush.de. Ето го. Мисля, че динята е идеален плод за лятото. И идеално са ми избрали. Наистина, между другото, чудесен. Много ми харесва. Сега трябва да му намеря рамка задължително. Разбира се, кутията включва и книгата за месеца, която е Летни дни и летни нощи. 12 любовни истории под редакцията на Стефани Пъркинс. Не съм кой знае каква романтичка. Гледам да съм повече реалист, особено когато стане дума за любов, защото е малко е сложно, както и е. Но определено бих искала да прочита тази книга. Няма да стане точно сега обаче, защото аз съм човек на настроенията. Някак си самото ми настроение отвътре, колкото и да се насилвам, ако нямам желание да я прочита тази книга, няма да я прочита. Точно така стана преди 2 дни, например. Мъчих се да почна да чета една книга, обаче явно не ми беше настроението за нея. После взех друга книга и тя пасна на настроението ми. Така че Летни дни и летни нощи ще остане в списъка ми за четене, определено. Какво още имаше в кутията? Да, книгоразделителят им. Лято от мечти. Трябва да си ламинирам тези книгоразделители, между другото. Искам да си ги запазя. Не искам да се износят и т.н. Крайна оценка. Много красива, много слънчева кутия. Въпреки че отдавна не съм ученичка, ще си поръчам и септемврийското им издание, което съм сигурна, че ще бъде свързано с първите учебни премеждия и така нататък, и така нататък, и така нататък. Браво на Райс и Алекс за инициативата. Да кажа само, че и предния месец много харесах кутията. Така че просто не знам какви други методи да намеря. Препоръчвам ли да си поръчате тази кутия поне веднъж? А оттам нататък вече вие сами ще си прецените колко пъти ще я поръчвате ли всеки месец, така нататък. Аз лично не възнамерявам скоро да спра да си я поръчвам. Окей, мисля, че съм готова. Ако сте харесали видеото, не забравяйте да му дадете един палец нагоре. Абонирайте се за канала ми и не забравяйте да се усмихвате, защото животът е прекалено кратък, за да се мръщите. Чао!